Здравейте, приятели! Днес ще играем една игра наречена Draken Sang. Аз съм Чичака Мадафака и с мен е DMC. Днес ще играем за предметите от... Ко беше? От Драган. Абе, Драган се казва, сега ти не дей, нали? Все едно, нали, сам ще говоря, ама не е тъй. С мене наистина има човек. Ми не те чуват. Чуват се едно има 1500 хиляди милиона милиарда човека, които ме гледат. Не знам значение. Мяу. Ако не забелязвате, каним хора. Нямах това в реде, че сте му умни, ама... Ти да искаш и да не искаш, нямаше да говориш. Къде са тези? Дами и господа, Защото си бил на хард. Да. Човек чува се малко по-малко от музиката. Да. Кажи нещо, DMC. Добре. Леко чекусачо. Свещно. Свещно. Да. Ко стана, бе? Стига с твоята мама, бе. Ти къде са, бе? Ще ти пръснат до парата. Опа. Право те пръснаха от себе. Тия не са ли ги били, бе? Къде е този Драган? Бре, и те са... Ооо. Някакъв удивителен... Какъв беше то? Познавам съм. Дами и господа, в момента наблюдавате как DMC се прави на лут. Перла. Боже. Там реално. Браво. Как може да е браво на английски? Браво. Що? Добре, ще кажа дали нямаше никой 32-я, а пак той има. Вземи паничката. О. Така ли не видях? Ми те паничка, бе. What? Махай го, бе, аз имам пръчка, бе. Мах.
Ако се чудите защо DMC постоянно повтаря на мама, или аз само му отговарям, това е защото чул песента на Павел и Венци, на другото момченце. И аз какво казах, бе? Аз казах Павел. И другите двама са умрели, бе. Ах, тяхната кожа. Баси костюма, дети матос. Баси бързо. Но ще е яко, ако спечелиш костюм. Тук що DMC каза тъп виц. Нещо нормално. Той ми позволява да каже вица, все едно ми е майка. Малко по-голям е от мене с няколко месеца. И не сме братя. Перлички. В момента слушам най-опасната песен. Пок. Пок. Направи пок. То какво е? Човек, наистина скоро може на теб да ти взема някакъв микрофон. Защото ще е по-забавно с хората да слушат какво си говорим, не какво аз си говоря. Да, лазер идва. Ще има. А то как може да се спечели това? Учивента. И от Варна смие. Далече. Какво да ти кажа, бе? Не може да. Аз даже не знам. Всички сте с червени костюми, само тос не е. Кой бе? Кой ще включи? Къде е Драган, бе? Гъбите. То след Драго, бе. То що сиди там кът пън. То ми напомня на Ghost Rider, брат. С този череп, само дет няма огън. Виж каката там, лъкни. Сега ще ме намокриш пода, къде се поиш на петите. То що... викам, що се телепортира тук. Ти си най-тънкия, брат. Оттам. Може да са съкъпали, не да са самиле. Не разбра нищо. Тук е само как си речи, как говориш. Не.
хора, дръжте се за гащите. Ами играй, не се държа за гащите или за нещото, което трябва да имаш гащи. Нямаш достатъчно концентрация, не можеш да четеш. Да направих, ти не можеш. Сам си говоря, да. Не. И ако го беше убил, ти какво? Какво? Къде е Драган, бе? Ари, искам да го видя този Драган, бе. Искам да го видя този Драго. Във вратичките, вградил се. Не се прави на руснак като чичалото. Те са. Леля. А та свечка за ко беше, бе? Добро утро, как спа? То честно ли си мислиш, че това е боса? Нямаш. Кое, бе? Нямаш място в инвентора. Как избяга? Чак извън ръката му и отиде. А таз под такова за какво е? Давай ги, айде, тъй си тръгнал. Е, там си, бе. Не, бе, там си, бе. Е, там си. И колко прикай чиното. Анонимус. Ма добре, ама. Стой тук, стой. 5 лева. Силена перла. Стой тук, пъти. Какво? Парното това не се стряска. Си 29. Почти в края. Ще играй си, бе. Нова техника за убиване, дами и господа. Като те мързи. Да, сигурен съм, че е парно. Не си ли бил на парно? Върху парното.
Нищо. Не. Да. Ама виждам, че след малко ще трябва да спираме. Защото с 15 минути. Да не знам. Да, и аз така си мислех. И... Да, ама дълготраен. Искам конски костюм. Знаеш какво да направим? Да направим поредица на евенти. На различни евенти. Примерно да снимаме на това. На различни евенти. Ти без той си добър. И без той си добър. Да ги целиш с клечки за зъби. Кое? Не, съседите просто са се пусна на парно. И те го чуват. Май по-силно. Не съм сигурен. Знаеш ли пък? Може да им е интересно. Тос пък го прави тук, бе. Супервайзър. Дали пише? I am fire to the ray. То след мене от гъргъза, че ходи. Супервайзър. Не, брат, сука, блети. Тя не ми каза, че не знаеш как се пише. То само да ми каже, че не знае как се пише. Там е. Имаш по-малко. Здравейте, аз съм Денис вече. Не бяга, ама чакай, че сега ми трябва карта. О, тук, гледай, човек, тук направо, не знам. Много точно са пръсни. Този много, това момиче ли е магиосник и се обляка в рок, не представя се. Баси така може да се. Коказа. То сме далечен братовчет, дед го убиха. Как му е такова нещо? Без нещо. Готвача не ми е наготвил. Димчо. Майстор прекара човек. Оп. Ей, аз не приех мисията, бе, човек. Отвънка имаше мисия. Много съм тъп. Сега само трябва да си играя. Да си цъкам, брат. Много тъп.
А това какво е? Среднощни бисквитки. Да, точно така. Пак ще говоря сам, вече знам какво е чувството. Чудово, я си пий бузата и мъквай. Кафето е. Бас мангала. Много черен. Тя му напиша нещо да му пошепна. То сега чете. Мако чете и той не знае. Преди тук мога да рисувам на български, а пък ако го напиша на английски ми излизат звездички. Сори, лаги. Опа. Тя му пиша. БГ. Абе аз къде да знам, човек? Мислих, че е някакъв китаец. Скромни дъра. Абе гледай, това не са български букви. Това е си латински, обаче се чете. Читака. Можеш поне да направиш главното от всички цъта главни. Дека е по-яко. Аре, човек. Тоест колко пъти му пиша дали е БГ. Искаш бисквитки? Много искаш, купи си. Чудо, му се пие вода. Един авер много прост. Той направа цигански, не знае. Сегански. Музиката свърши, тъй че аз съм... почна. Так му докато си каза изречението човек, тя почна. Бум. О, аз се съм от тука. Не от тука. О, това има много яко нещо, гледай, искам и аз такова. Абе, как ще му цели този? О, то сме дай отвъници. Бас циганина. Той не е циганин. Съжалявам, мило другарче. Майната му. Нагори малко чизи. Майко. Сигурно ми се надува главата от неприятния глас на DMC. Пенчо. Единият Драганчо, другия е Пенчо. Черен оръженосец. Ама, що не излезеш от клана?
Знам, че не е клана, но няма значение. Същото. Приятели! Пенчо! Всички се казват Пенчо! Какво съм? Плати? Ти откъде се взимат те с перли? Я се сваля краката. Нищо не е станало. Yes. Много се зле. Кажи какво. Лол. Лига не играя. Лол. Ако някой не знае играта LOL, да се абонира за представете от Трите Иванов и че преди стримваше. Да. Сега смятаме да поразцъкаме малко PvP, да ги разкъсаме като златни кучета. Или те нас, сега според зависи. Настъпваш ми кабела с ръката си. Не може, не е толкова дълъг кабела. Да беше ми купил разклонител. Вече не сме в група. Варили? Какво вари? Ракия? Мечи орехи. Да събухаме с олио. Няма нужда да се питате защо сме толкова бавни. Просто потърсете в губа... В Google може да потърсите защо сме толкова бавни. Здравейте хора пак. Искам да ви се извиня за края на клипчето, че е толкова зле. Просто заби програмата, трябваше да изключа такива подробности. Само ще оттекчавам. Надявам се студия компенсиран до някъде. Ако може да се абонирате, моля се. Благодаря, че гледахте. Ако сте го изгледали цялото ден. Ако не, пак ви благодаря. И чао!